Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим как ще се проведат Олимпийските игри в Токио през следващото лято при продължаваща пандемия. Това след малко. Руският опозиционер Алексей Навални обяви гладна стачка в наказателната колония, където излежава ефективна присъда от 2 години и половина. В профила си в Инстаграм той се мотивира с липсата на медицински грижи и мъчението чрез лишаване от сън, на което е подложен. Обяви гладна стачка с искане за спазване на закона и да ми бъде разрешено посещение от лекар по мой избор, заявява Навални в пост, публикуван чрез неговите адвокати. Сега вижте и другите водещи новини от деня, събрани от Теодора Гатева. Вакцинирането в Европа върви неприемливо бавно, а това отлъчава пандемията в региона. Това се казва в изявление на представителя на Световната здравна организация за Европа Ханс Клуге. А имунизирането е най-добрият изход от ситуацията, твърди още документа. Според него ситуацията на Стария континент е значително по-притеснителна, отколкото преди няколко месеца. Сред причините за бавното вакциниране са нарушените доставки на препаратите. Статистиката показва, че едва 16% от населението в Европа е имунизирано. Този показател във Великобритания е 52%. А директорът на Световната търговска организация заяви, че фармацевтичните компании трябва да се погрижат ваксини да стигнат до всички, дори до най-бедните държави. Ако няма достатъчно, то фирмите да споделят технологията с развиващите се държави, предлага тя. 7 от най-изявените продемократични лидери в Хонг-Конг бяха признати за виновни за участие в неразрешено събиране, довело до мащабни протести през 2019 година. Сред тях са опозиционният медиен магнат Джими Лай и политическият ветеран Мартин Ли, за които се твърди, че са организирали неразрешено шествие. Всички 7 отричат обвиненията. Опозиционерите могат да получат до 10 години затвор, но очакванията са, че наказанията им ще са по-леки. След вълната от продемократични протести в Хонг-Конг, Китай все по-активно посяга на правата и свободите в мегаполис. Преди седмица беше прият закон, който на практика променя изцяло изборната система и позволява на Пекин да упражнява контрол. Обрат в политиката на Google. IT-компанията връща служителите си в офисите. В началото на пандемията технологичният гигант беше сред първите, които въведе така наречения Home Office. Според новите правила обаче работещите ще могат да работят от домовете си 14 дни в годината, като те са предварително заявени. Всички служители трябва да се върнат на работните си места на 1 септември и да прекарват в офисите поне по 3 дни от работната седмица. Като до тогава посещението на офисите е доброволно. Google съветва работниците си да се вакцинират, но това не е задължително условие за връщане на работа. Олимпийският огън тръгна да обикаля света. След като игрите, които трябваше да се състоят в Токио през миналата година, бяха отложени, Япония твърдо пое курс те да се проведат идващото лято, въпреки продължаващата пандемия по света. Как ще изглежда Олимпиадата с редица ограничения? По темата сега ще говорим от мястото на събитието с Юлиана Антонова-Мората, добре позната в България със своите книги за страната на изгряващото слънце. Здравейте, госпожо Мората. Вече година живеем без възможност да планираме. Не знаем какво ще ни е разрешено утре. Олимпиадата, както казах, беше отложена, но въпреки, че тази ситуация продължава, наделя решението тя да се проведе тази година. Защо японците толкова държаха на това? Най-напред здравейте от предолимпийска Япония и коронавирусна Япония същевременно. Да, голяма беше радостта на Япония, когато спечели възможността да бъде домакин на Олимпиада 2020. Въпреки 2001 година тя продължава на Рим. И все още много хора в Япония са скептични, че тази Олимпиада трябва да се проведе. Правят се различни изпитвания чрез вестници и прочие, анкети. Хората са без желание, би казала, защото Олимпиадата няма да бъде такава, каквато знаете, какво след това да бъде. Може би, ако не беше спечелила Япония през 2013 година, а сега ще бяха да говорите с Испания и Гърция, това бяха две кандидати. Миналото година се отложиха, знаете защо, поради световната пандемия. В Япония доста хора се прибавиха, но най-накрая наделя решението
наистина да бъдат проведени и критерии. Те ще започнат на 23 юли до 8 август. Това не е самоцелно решение. Това е решение на Олимпийския комитет в Япония, съвместно с политиките и голями комитети и на международни В момента ние показваме и кадри с олимпийски огън, олимпийското шествие. Как пътуват тези хора? Как ще се гарантира безопасност? Виждаме около тях се събират още хора. Защо този ентусиазъм? Да, миналата седмица, в четвъртък, вече точно 7 дни, факелното шествие продължава. Ще продължи 121 дни, значи вече остават 114 дни, до края, когато на 23 юли ще бъде предаден на Националния новия стадион в Токио. Това са 10 000 души ентусиасти, които ще пакела, който е 1 кг 10 грама в цвета на сакурата. Знаете, е този сезон. Това, което кажа, че наистина взети безпрецедентни групи, тези, които носят факлите, са на разстояние един от друг. Това са 10 000 души, определени са 159 общини, 859 общини във всичките 47 префектури на Япония. Като се започва от североизточната част на Осака, в който ние Хоншу, продължава надолу, отива до Окинава, най-ния остров, връща се обратно на север до Сапоро, Хокайдо, и оттам обратно. Това е в общи линии. Самите хора, които паклите са предупредени, че трябва да спазват освен разстояние, те водят и бележки, които след това те предават на следващата префектура, как се чувстват здравословно, което разбира се помрачава до някъде радостта, защото не може да вървиш с пакела и да си хората, предупредени са всички общини, през които ще помнят, че трябва да спазват, разбира се, необходимите мерки на разстояние от минимум 1 метър, по възможност 2 метра, да няма струпване на хора. А когато ще бъдат на обяд, всичките, които носят огън, трябва да бъдат сами. Няма право да бъдат, който е тяхната. Направено е впечатление и друго, че убитва радостта от новата, въпреки че новата. Госпожо Мурата, надявам се, че вие ме чувате добре. Далече е Япония. Нещо, скайп връзката ни доста прекъсва. Надявам се, че все пак успяваме да следим добре разговора и нашите зрители. Кажете накратко, има ли яснота дали ще има вече дали ще има разрешени международни зрители? Ще присъстват ли те на трибутните? Обсъждали са това или още е рано за решения? Да, обсъдено е и в събота се взе окончателно решение, че международни зрители няма да има. Спортистите, другото решение беше, че спортистите не са задължени да имат имунизация. Правят се в момента въведена е нова, така да се каже, причинна дума по време на Олимпиада 2020. Това са така наречените тестови събития. 18 тестови събития се провеждат в момента. Това са вид генерални репетиции, на които трябва да се прецени как ще протичат самите игри. И първите са на 4 април тази година. Това са параолимпийци чудо. Освен това, днес се получи известие от Австралия, че всичките спортисти от тази година са вакцинирани и няма никакъв. Единственото състезание, и пак казвам, това е тестово състезание, преди Олимпиадата, ще бъде на 6 май, когато ще участват и международни спортисти, освен публика, зрители, които ще бъдат в Япония. Прави се така, да може да се види пропускателно и да се обходи най-правилно, да се разбере дали ще има някакви проблеми, когато се пропускат на личното.
Благодаря ви. Благодаря ви. Дано всичко изглежда по-добре през това лято и цялата ситуация в света. БНТ, разбира се, както винаги, ще ви направи съпричастни на Олимпийските игри. Благодаря за вашето включване. Занзибар избра да забрави за COVID. Няма тестове, няма карантини, а тюркуаза на синя вода и бял пясък. Ще има ли обаче тази амнезия трайни последствия? Разказва Теодора Гатева. Тук никой не ходи с маска. Няма тенти за тестване или вакцинационни коридори. Така вероятно изглежда раят след повече от година пандемия. Властите в Занзибар са решили да не обръщат внимание на коронавируса и за момента това няма тежки последствия. Група приятели, трима от Австрия и един от Италия, си определят среща на острова. 10-дневната почивка им струва по 1500 евро на човек. Доволни са от възможността да бъдат заедно без ограничения и притеснения. Това е единствената дестинация, отворена в момента. Това е и единствената причина да съм тук. На Занзибар пристига туристи от цял свят. Месеци наред островът беше единствената възможна дестинация за почивка. Тази група идва от Полша. За да дойдем тук не се тествахме, но ще трябва да го направим, когато се върнем от дома. Официалната власт твърди, че на Занзибар коронавирус няма. Всички обаче са наясно, че това не отговаря на истината. През изминалите няколко месеца в местната болница са регистрирани редица случаи на пневмонии. Ресторанти и барове обаче са отворени. За тях пандемията е възможност. Според отчетите ми, пандемията не ме засяга. Точно обратно, оборотите са двойни, печеля повече пари. Опасения за ситуацията на Занзибар изразиха от Световната здравна организация. А тук животът продължава. Вакцинация не се планира. Фейсбук отстрани видео на бившия президент Тръмп от страницата на снаха му Лара Тръмп. Помните, социалната медия забрани неговото присъствие на платформата си през януари след превземането на Капитолия. Лара Тръмп е получила съобщение от Фейсбук във връзка с ограничението. Гласа на Тръмп ще бъде премахван от съдържанието на нейната платформа. Нашето предаване обаче продължава да е достъпно за вас по всяко време на сайта на БНТ, също и във Фейсбук. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни утре по същото време. Желая ви приятен следобед и хубава вечер. Останете с БНТ. Довиждане!